Намалява безработицата в Северозапада. Това сочат данните за месец юни. Общият брой на безработните в областите Видин, Враца и Монтана е 15 000. В сравнение с същия период на миналата година, броят на безработните е намалял с 20%. Снижението се дължи на програмите за заетост, по които са назначени 1500 лица в неравностойно положение. Освен че възстановяват трудовите си навици, трайно безработните си осигуряват и постоянен доход до края на тази година. За изминалия месец най-търсени са били работници в преработващата промишленост, търговията и автосервизите, хотелиерство и ресторантьорство, както и строителството. А най-търсените професии са шивачи, продавачи, шофьори, общи работници, сервитьори, готвачи и камериери.